Ако може да имам едно магазинче с две колички, бих продавал, познайте какво. Надежда, надежда за всички. Купете с отстъпка за вас, всеки трябва надежда да има и на всеки бих дала аз, колкото трябва за трима, а на този, който няма пари и само отвънка поглежда, бих му дал без да плаща дори всичката своя надежда. La